Дадоха ход на делото за смъртта на малкия Томи от Мездра. То бе върнато от Софийския апелативен съд до окръжния във Враца, тъй като е допуснато процесуално нарушение на предишното гледане. Това заяви Татяна Дончева, която е един от адвокатите на опечеленото семейство. Което се изразява в това, че единия от членовете на състава е починал от COVID междувременно, преди да бъде подписано решението на съда, и противната страна е направила възражение, че са прекалено механично написани протоколите. Основната спорна част в делото е, че защитата на подсъдимия е поискала отмяна на присъдата и бащата на извършителя да бъде оправдан за това, че деянието му е особено тежък случай. Екс-депутатът Тома Томов бе категоричен, че ще настояват за по-висока присъда. За мен това е един психопат. Човек, който обучава детето си от 4 годишна възраст да борави с оръжие, да зарежда, да стреля, да поразява цели, да коле животни, да занимава с кръв, да мие кръв, това е психопат. Ние настояваме за по-висока присъда. И той заслужава. На заседанието, което продължи няколко часа, бяха изслушани и двете страни. Очаква се съдът да вземе решение по делото до 2 месеца.